Петя Николова, която живее в Ливан. Тя все още е там, между другото. Здравейте, госпожо Николова. Благодаря ви, че приехте поканата ни да се включите в нашия ефир. Вероятно е труден разговор за вас това, но благодаря за това, че сте в ефира ни. Здравейте. Кажете ми, ще предприемете ли стъпка да се прибирате към България? Взели ли сте това решение? Как върви организацията, информацията по-скоро, която стига до вас, за да се възползвате евентуално, ако решите от възможността да бъдете транспортирани тук в България? Да, аз съм изпратила данните си още от самото начало и чакаме съответно обаждане и инструкции. Какво се случва? Защо все още не сте тръгнали? Всъщност вчера пристигна първия самолет с наши сънародници тук от Ливан. Да, ми не знам, всичко е по-етапно и не ни се дават много указания и нямаме пълна информация за какво се случва. Имате ли представа кога или изобщо не ви е казано кога да имате готовност с своя багаж да се натоварите в самолета, който е предвиден за сънародниците ни? За това, което знаеме, че трябва да сме готови с багажа и когато ни се обадят, да потегнем към летището. Затова всъщност ни питаха колко време ни отнема да стигнем до летището и такива въпроси, които всъщност, за да може на них по-бързо да се придвижим. Тоест чакате обаждане. С две думи е това. Добре, разкажете ми какво се случва в момента в Ливан. Къде сте вие? На безопасно място ли сте? Хората изобщо разговаряте ли помежду си? Има ли комуникация, която работи в момента? Очевидно има интернет и връзка. Да, имаме интернет, имаме връзка. Хората от Южен Ливан се предвижват на север. Повечето хотели са запълнени. Апартаменти под найем навсякъде, всички пътуват към Северен Ливан. Аз се намирам в Централен Ливан, може се каже, Джуни, след Бейрут на 20 км, посока север. И по принцип това е напрежението е голямо. Те фално се изнасят с децата си, с колите си, натоварени и пътуват. Вчера разбирам, че сте били в Бейрут. Там какво е положението? Какво виждате? Изобщо смеете ли да се разхождате твърде много и да свършите някакви задачи в населените места, в които се намирате през последните дни? Да. Успях да си свърша нещата, но вчера беше траурен ден, така че повечето... почти всичко беше затворено в Ливан. Най-вече държавни институции, банки и така нататък. В Бейрут какво е, как изглежда града? Какво е положението там? Ситуацията в Бейрут е спокойна, но хората са много напрегнати, защото не знаят какво да очакват. Продължават ли много да ходят на работа? Тече ли нормалния, как да кажа, начин на ежедневие, на живот? Да, всички са на работа съвсем нормално. Тук господин Халав така ми суфлира отстрани и казва, те са свикнали най-вероятно хората. Има ли някакво такова усещане и у вас, че хората са свикнали с подобни атаки, ракети, взривове? Да, има такова нещо, което аз не го разбирам. И не мога да го разбера, макар че съм толкова години в Ливан. Не мога да разбера как може да свикнеш с едно такова положение. Прекалено е натоварващо и не знам, много е неприятно. За мен е специално. Последно искам да ви попитам нещо и ще ви оставя да не ви тормозим повече. С благодарност, че взехте участие в ефира ни. Какво обаче мислят хората? Говорили се изобщо по темата на място там при вас, около вас? От едната страна са Израел, които ликвидират лидери на терористичната организация Хамас. От другата страна са хора, които казват, загиват невинни хора, загиват деца. Сутринта слушах в Здравей България в нашия ефир доцент Ходор Факих, роден в Ливан, живее 43 години в България. Неговата теза в ефира, която сподели, беше точно такава за загубените човешки животи. Какво си говорят в Ливан хората? Как разсъждават? Заемат ли се позиция изобщо по този въпрос? Прекалено много религии, прекалено много разбирания. Всеки си има собствено мнение и собствена позиция по въпроса, така че аз по принцип
не си налага мнението. Нека всеки си мисли каквото иска, но наистина има много жертви, много деца, много жени убити, невинни, което не трябваше да става. Благодаря ви за това включване. Благодаря ви. Пожелавам ви бързо и безпрепятствено прибиране към България. Наистина от сърце ви го желая. Държим връзка с вас. Разбира се, Петя Николова, наша сънародничка, живеща в Ливан. Господин Халаф.